Децата на Хълма е завладяващ трилър, който изследва мистериите на детството и излинните извършени от чудовищата сред нас. Книгата ни въвежда в историята на Вайолет и Ерик, две деца, които са отгледани от тяхната баба-психиатър в изолация след смъртта на родителите им. Но един ден бабата води в къщи дете с необясними белези, а Ерис не се е държи като нормално момиче. Тя е мълчалива, неразгадаема и дива. А присъствието и внася разтърсващи промени в техния свят. Книгата разкрива теми за семейство от тайните и чудовищата, които можем да срещнем както във външния свят, така и вътре в нас самите. Образът на Лизи Шели, чрез чиято перспектива е разказана съвременната част от историята, е изграден така, че оставя много неизвестни за читателя, което добавя още един слой мистерия към разказа. Децата на хълма е книга, която ни кара да се замислим над въпроси за морала, човешката психика и границите на научното познание. Със своята динамична сюжетна линия и непредсказуеми обрати, тази книга е истин удоволствие за любителите на мистерии и трилъри.